И здравейте, приятели, аз съм BG Master. В днешното видео ще играем FIFA, като ще направим малък пак опенинг с мене. Аз съм Мечев BG. Малко говориме тихо, защото За да не ни разбере, че сме тук. аз имам същата история като на Ванкуало. Просто си гледате видеото на Ванкуало, където е мои 3 часа и ще разберете за какво говоря толкова тихо. Просто играем на котка и мишка с моите родители. Просто се абонирайте за неговия канал, защото се спаси. Няма да казвам кой ютубър беше отпреди. Или ако той реши да си каже. Али BG. Щом аз съм тук, няма който е друг. Първият плеер пик се пада. Дефицитмичка. От втория може да ти се падне от 160 до 109 или от 96 до 105. Айде, видим какво тук ще ми се падне. И пак нищо, приятели. Слаби И карти. пак нищо. Защо така? Сега ще отидем в шопа и ще отворим за 3000 джема. Пак. Чакай сега, само да видим къде се намираше този... ето го. Да, отваряме. Не може да се падне Малтини и Франк Рикард. Не мисля, че ще ми се падне нещо хубаво. Още от сега виждам, че нищо хубаво няма. 103 или 104. 103 човек. Шакири. Да видим дали ще може да отворим от някъде другаде. Пробвай да ви сложи дека в отбор. What? Какво да сложа? Ти нямаш къл. Да, и без това не ми да. Той е слаб. Ще да изиграме една игра. Някъде да играем. Чакай, ако искаш, покажи новата карта, която е горд за България. Да. Ще чакай. Ето го. Да. 110 Стоичков и 112. 112 Стоичков хора. Това е скандално. Вижте статистиките. Това е 127 пейс, 118 шутинг, 108 пасинг, 125 дриблинг, 55 дефендинг и 102 физика. Това е много добра карта. Гледното е, че Wing Football ще му е 5-4, ако е 5-5, кара просто. И може да се ранкъпне още веднъж и да стане на 113. Вижте го. Стоичков осмица. Икона. Това е неданното, че тази карта е И знаете ли, че са махнали Неймар от FIFA? Защото Неймар се е премест. Или натисни просто Бразилия и виж, че Неймар го няма. Просто ако EA Sports решат да дадат 500 000 или 1 милион за бразилското и за българското първенство, просто FIFA ще са много по-интересна игра. Сега да намерим ето я. И са махнали Неймар, която е доста много голяма звезда. Ето, вижте, че го няма. Защо са го направили? Как можаха да ни причинят това? На мен много ми е интересно какво ще стане с хората, които имат Неймар. Деп пробва и България. Да видим. Не тук. Не е силната май, тук е 105 Стоичков. България. Ето я. Най-силната е 105. Има 101 Бербатов. Бербатов, който е 20 милиона. Скато е 106 колко? 47 милиона. И картата не е толкова зна. Но защо тук не са добавили Стоичков? Защото е от стар пас. И това струва пари. 20 лева. Като 110-ка, картата си е доста стабилна. Дефендите не може да 55. Да. Я виж на най-малкото му карта. Да, така, тук ще свърши този клип, приятели, защото може да стане беля. Чао до другия път.